Добър ден, инженер Чолакова. Днес сме на гости при вас, за да ни разкажете как Атаро Клима кодира бъдещето. Представете се с няколко думи. Здравейте, казвам се Таня Чолакова. Аз съм инженер ОВК. Това означава специалист отопление, вентилация, климатизация. Вече 10 години се занимавам с проектиране на сградни инсталации в сферата на отоплението, вентилацията и климатизацията и работя в една от най-големите фирми на Балканския полуостров и вече лидер в своята сфера, а именно Атаро Клима. Каква е вашата визия за успех? Тук в Атаро Клима нашата визия за успех всъщност е много простичка. Само напред и само нагоре. Никога не спирай да се развиваш. Но успехът естествено не е само цел. Успехът е път. Път, който всички заедно вървим, подкрепяйки се, научавайки всеки ден нови неща и обогатявайки сами себе си. Каква е историята на успеха на компанията? Историята на успеха на компанията е, всичко започва както винаги с една детска мечта. Две момчета, които просто искат да направят нещо по-голямо от тях. И с много труд и упорство, естествено подплатени с специалисти и професионалисти в своята сфера, лека по лека, вече 35 години, успяха да изградят нещо много по-голямо от тях, което да оставят за своите деца и дай Боже за своите внуци. Можете ли да посочите примери за добри социални политики, които повишават ефективността на служителите ви? Аз лично съм много горда, че внедрихме в нашата компания фонд взаимопомощ. Това е начин, по който можем да си помагаме, когато сме в беда. Когато някой има здравословни проблеми или се нуждае от интервенция, която не се покрива от здравната каса, ние събираме комисия и му помагаме. Това става като всеки служител доброволно дарява всеки месец своето възнаграждение, и нашия собственик дарява също значителна сума. По този начин ние още повече укрепваме основната ценност, това, че сме хора, че сме заедно като едно голямо семейство. Успявате ли успешно да внедрите младежи в компанията? Да, смело мога да заявя, че от години насам имаме един слоган: лесно се пълни празен чувал. По тази причина вярваме, че когато дойде един млад човек, дори да няма опит, дори да няма образование, всичко се учи, ако имаш желание за труд, ако си упорит и наистина искаш да дадеш нещо от себе си. Без значение дали е със средно образование, дали сега завършва висшето си образование или дали е бил известно време в друго поприще или друг бранш, ние сме готови да положим усилия и старание, ако видим в този човек желание да се развива. За мен лично на младите хора трябва да им се покаже къде има работа, какво се очаква от тях и че всъщност ще бъдат възнаградени. Плодовете идват. Просто малко търпение. Кои са професиите, които според вас няма да изчезнат? За мен винаги ще имат стойност професиите, които се правят с сърце, разум и ръце. Тези, които добавят човешкото, творчеството. Може да звучи странно, че в инженерството можем да говорим за творчество, но да, има творчество, има технически решения, има схеми, които се раждат понякога и на сън. Така че вярвам, че изкуственият интелект ще помага, но няма да замени човека. И не на последно място, как Атаро Клима кодира бъдещето и как виждате развитието на компанията в следващите 5 години, като ваши реализирани проекти, визия за технологичен напредък, ESG политики?
Атаро Клима винаги се опирала на опита и добре познатите техники, но те вървят ръка за ръка с иновациите, новите технологии, новите тенденции, енергийната ефективност, екосъобразността. По тази причина ние вярваме, че занапред системите, които залагаме в нашите проекти, в нашите обекти, ще бъдат все по-енергийно ефективни, рентабилни, работещи технически решения за нашите клиенти, позовавайки се именно на новите технологии, нови продуктови линии за производство, нови софтуери за по-добро проектиране, нови решения за сграден мениджмънт. Това е всъщност автоматизацията на всяка една система, която сама по себе си е мозъка на инсталацията и прави системата още по-енергийно ефективна. Вярваме, че при нас ще дойдат специалисти, които искат да са част от бъдещето и които искат да се трудят, за да имат своята добавена стойност в нашето общество. Изключително ви благодаря за вашето участие, инженер Чолакова. Вярваме, че с представянето на практики, визия и реални примери от бизнеса, всъщност ние подкрепяме развитието на младежите като ценни кадри и именно ваши бъдещи специалисти. Надяваме се, че този разговор ще бъде още една крачка към по-добра свързаност между бизнеса и младите хора, вдъхновявайки ги да вярват, че успехът е постижим, когато има посока, подкрепа и устойчиви ценности. И аз благодаря много.